Здравейте, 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 приятели! Добре дошли в моят канал, Кава най-хубав на света. Аз съм Габриел, момче най-хубав на света. За хора, които са нови в моят канал, добре дошли! Добре дошли в моят канал! Моля ви, не забравяйте да се абонирайте, да споделите, да дадете лайк, да коментира. И аз знам, че има много хора. Мисля, че от моята YouTube, от моите абонати, има много хора, които са завършили гимназия. Браво на вас! Искаш да... Браво на вас! Желая ви всичко хубаво! Сега е време... Не, иска да кажа честито. Честито. И сега е времето, за да мислим какво вие искате да направя. Да направите, какво вие искате да направите ви университета. Какво вие искате да следвате, да следвате ви университета. Още има време, но мисля за хора, които иска да влезе в университета веднага, септември някъде, трябва вече да мисля какво вие искате да следвате. Защото това ще ви помогна в бъдещето си, вашата професия. Такова. Да, искам... Вие сте... Браво на вас, браво на вас! И сега, днес, аз реших да реагирам българска TikTok. Аз по принцип, аз не следвам или не познавам много известен хора от TikTok, от България, не познавам. И искам да видя, затова реших да реагира български TikTok, за да знае какво хора тук правят в TikTok. Ако ще има много забавни видео тук в TikTok. Затова кажете с мен, play! Oh. Oops. Здравейте! Днес ще ви покажа как пиша аз. Как пишат лекарите. Да, боби си лекар са така. Шлата! Кой по дяволите ще... Аз когато ходя на лекар и когато ти пиша, аз не разбирам нищо. Какво да пише? Но ако ти даваш на други лекар, той ще е разбира всичко, който другите пише. Да, много е странно. Ще ги разбере. Или ако лекар ти пише нещо, лекарство, за да отидеш в аптека, за да купиш, да пиш. Какво той пише тук? Но ако дадеш на хора, които работят на аптек, те вече знаят. Това, се там, това, парасетамол, как така, те вече знаят. Събуждам се, грабвам си четката за зъби, отивам в банята готова да си измия зъбите. И изведнъж виждам две кранчета. Опитвам първото, горещо. Опитвам второто, фак студ. Защо за Бога в тази краварска държава няма нормални мивки? Даже имаш и голямо куче тук. Голямо куче имаш и ти, но черно куче! Няма да лъжиш! Аз помня всичко! Питам дъщеричката си, гладна ли си? Тя ми отвръща. Не! Добре, а искаш ли ябълка тогава? Да, с кюфте! И мечката се приближава. По едно време се сещава. Фащам пушката, фърлям африката, събличвам се, качвам се на парапета, так му се фърля и се отказах. Що? Защото се седя, че не мога да плувам. Кои са трите неща, без които една държава не може да съществува? Образованието. Без него сме загубени. Спорта. Обликът ни пред света. Културата. Помнете обичаите и не забравяйте дедите си! Кой ще гали копието любовно? Ела с мен да играеш на световно. Моето копе не е за игра. Какво? Моето коте не е да играе, то е само за сериозно господа. Али бе! Домашната баш! Е, мърло! Мърло! Мамицата ти шера! Мамо,
какво правиш, ма? Фри! Фри! Дики камер! Мамчето! Луда съм по него, няма да престана. Сърцето ми веднъж го взе, там остана. Цял живот искам да е само мой. Той за мен е герой. Защо плаче, сладке? Ожени съм! Кой се ожени? Ожени съм! Кой? Кучето ми! За кой, леле? За твойто! И кво, дели? Пушим фаса на тераса, върху маса, как е ласа. И пушим фаса на тераса, върху маса, как е ласа. Чакай, това трябва да е смешно. Или да? Ако трябва... Силикон ли има, мила? Е, така съм се родила, мили, така съм се родила. А как е телефона ти, ако не е нахално? Добре е телефона ми, работи идеално. А някога била ли си с дама в леглото? Леглото да ми няма, те са... Ударам 400, на друг ден пак усилам. Да се удара на децето ти 300 лева. Да, ама той в банкомата пуска 400. Разбираш ли? Отивам пак, на други ден се дърпвам. Искаш ли да поиграем, да се скачам из нъга, пак ела? Не искам, бяга от главата ми. Да, разбрах. И сега, момиче, защо си... Това е братовчак на Гиговей? Да или не? Не. Шефе, аз съм шефката, шефката. Шефе, шеф. Тя е шефка на шеф. Разбира какво те иска да кажа. Атлетката. Хайде, шефче, шефе, шефе. Всеки, който даде лайк на видеото, ще получи акаунт на Fortnite от 1 до 50 скина. Защо ти говориш така? Маша, моето момиче го е само от мен. О, не, не, не. Моето момиче го е само от мен. О, не, не, не. Тя от мен се... Какво ти иска да покажеш този вид? Емил бил много мил, защото чиниите измил. Със силата на Зарко, нека бъде шестица! Петица! Какво искаш да ми кажеш? Нищо. Да, но аз искам да ти кажа нещо. Сега си казваме чао, не с Богом. Помни, че ти винаги ще бъдеш част от мен. Завинаги. Габриела, моята дара. Че съм по-обожавана от мъжете, колкото съм мразена от жените. Аз не съм крадла на мъже и нито една жена не може да ме посочи с пръст да каже тя да е моя мъж. Само 10. На съседчето отсреща му обещаха нов айфон, ако успешно премине в 5-ти клас. На мен обещаваха, че ще ми скъсат задника, ако не премина. Ало, госпожа, имате вноска да плащате. Ще плащате ли вноската? Ало, кип се, ма? Не знам, а не знам български. Коджам где си, не знам български. Здравейте от мене. Искам да ви задам една гатанка и който познае, ще му харесам 5 или... Гатанка, аз обичам гатанка. Давай, давай, ще... И 10 клипа. Сухо близа, мокро излиза. Що е то? И без да пиш... Сухо близа, мокро излиза. Ай, вече знам какво е това. Ха-ха-ха!
може би не е това, което аз мисля. Не знам. Чите глупости. Не мисля глупо, аз мисля мисля глупости. Сухо влиза, мокро излиза. Що е то? И без да пишете глупости. Аз вече мисля друго нещо. Аз ти кажа какво не е честно. Това, че всички жени сте курви! Това не е честно! Най-хубавото куче имам в Стара Загора. Е, това е куче Макс. Е, това е най-красивото куче в света. Да. Това е най-хубавото. И писален поздрави на брат ми, Енве... Близ, той не е вярвал на това, което е казал. Енвер боксьора. Маса истин дебелешка, бизим да Енвер без грешка. Какво? Всичко е бъркноти, алчни хора и имоти. В един ден на живея, техни няколко животи. Боже мой, това моя глас ли е? Колко бил фалшив, но сега разбрах. Боже мой, но защо ли да ме срам? Щом от кеф си пе... Представете си какво ми е да живея в Англия в една къща с други откачени хора. Влизам си аз в банята. Jesus Christ, какво е това за Бога? О, Боже Господи, това не е нормално. Шефе, шефе, аз съм шефката, шефката. Шефе, шефе. Атлетката. Хайде, шефче! Шефе, шефе! Какво ти оставаш такъв скъсаняк? Ти що не си намериш някой, който ти качи левела малко, а госпожица? И откъде знаеш, че вече не съм го намерила? А, така. А, така. А вашите с какво се занимават? Баща ми е кондуктор, кондуктор съм и аз. А майка ти? Майка ми! 112 отвътре гори ми, вива дерога, дръжката е тока, тока висока, стока жестока, кара ни всички да изгорим. Трябва... Не се запознахте? В детската. Още от детската градина имате връзка. А? Колко години вече сте заедно? 6. Как оцеля толкова дълго връзката ви? Дай някакви съвети като кобилкина. Ами много е сладък. Слушай, кога моето момиче? От тука нататък ще правим каквото аз кажа. Що пък какво ти кажа? Щото си вързана за мене. И какво като? Не е такова. Изобщо има интересува. И аз това съм случайно. Продня си. Аз съм по-халап, аз съм по-халап, аз съм по-халап, аз съм по-халап. Аз съм по-халат, аз съм по-халат, аз съм по-халат, по моя халат. Ало! Днеска отивам да се постригвам, човек, и фризьорката за пореден път. Ау, ама днеска времето какво? Ау, ама няма ли да се стопля вече? Ау, ама какъв е този дъжд сега? 15 минути за времето, човек. Абе, стрижи с тая ножица, не мазни. Писна ми да ме возиш в скапана ти трошка, човек, разбираш ли? В тази скапана и скъртена каруца! Трошка! Хората се чуват откъде падам, че се возят... Хей, знаеш ли дядо ми колко е висок? Колко? Ей, толкова! А знаеш ли моят дядо колко е висок и стига до облаците? Креги ли са? Да. Меки ли са? Да. Значи пътя на дядо ми топките. I just took a DNA test, turns out I'm 100% Bulgaria. New Jersey. Oh. Okay.
приключения. Не трябва всякито, не трябва да сме. Поп как идема, свири музиката! Какво? Не, не, ти не, аз искам. Лелиан. Не. Не трябва всякито, не трябва да сме. Поп как идема, свири музиката! Не почуваш! Сутрин ставам, осъзнавам, колко много съжалявам. Кирмидите свърших, едва свърших, не мога да си взема аз парите. F-I-E-N-D-S I'm gay. So don't go loving me with that. Ding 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 ding. Papa pita di ding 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 ding. Papa pita di ding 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 ding. Перфектна ли си? Сори, миличка, истината боли, ама не си. Тебе ли е целувал? Нищо, нали по това време мене е ревнувал. С тебе ли е спал? Нищо, нали по това време за мен е мечтал. Хора, сега ще пранк на мама, докато не избухне в нерви. Мамо? Мамо? Какво? Мамо? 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 Тази позиция на мамо. Здрасти. Здрасти. Извинявай. Ако ти фане, момчето, ако ти фане един път, два пъти, боиш ли де шаката? Абе, киде Стефан, вика? Абе, кой Стефан? Не писам тъжни разкази, дай ми мръсни приказки, ела при мене някак си, облизвай моите татуси. Хващам ти ръката, като си между краката, изпърваш ми душата, качваме се на луната. Мамо! Майко! Да иди, че се глуха. Малката, с теб ще правя свалката. Ти лети ли с мустак, като котара? Хей, малката, с теб ще правя свалката. Не се... Ходих на заболекар и ми вика 380 лева за зъба и няма да едете 2 часа. Какви 2 часа, аз цял седмица няма яме мое. Не редва. Не знам другите момичета какво искат, аз гледам моята приятелка какво иска. Що ме тука хора, никой не ме бърка, единствено не е обичан и завинаги ще я обичам, защото истинско му обичам, нито за парите, нито за колите. Любовта. Извинявайте, само да питам, това ли ви е живот? Да ходите по дискотеки всека вечер и да се сливате с това маркуч? Ступан извините да почнете да работите, бе, да изкарате някой лев, бе, да помогнете на майка си, на баща си, на някой близък. Що? Ми те смучите тия маркучи като луди. Баща ми казваше ми така, ще усетиш твоята жена. Усети го като гръм, това си ти проклет некъса. Да, приятели, приятели. Да, приятели, това мисля беше TikTok за България. Не знам, не видях много неща за да реагирам. По принцип аз не разбирам много неща. Не,
Не, не че аз не разбрах. Аз разбрах какво те иска да кажа. Но аз не видял... Че е смешно за мен. Може би за друг са смешно. За хора, които гледат, това са смешно. Но за мен не беше толкова смешно да кажа, вау, това беше много смешно. Вау, искам много да се смее. Вау, това, което те каза, много е забавно, много смешно. Не беше така. За това аз не коментирам много неща. Това, което аз видял, че аз мога да коментирам, но... Да, не беше... Мисля, тази реакция за днес беше много... Вау! Това е много хубава реакция. Но просто исках да видя как е TikTok в България. Не знам ако те са известен тук. Не знам. Исках да ми кажа, че те са известен тук. Или в коментарите, вие трябва да ми пиша хора, които са най-известен тук в България, в TikTok. Една списък и аз ще реагира в видеото на тях. Но за тези... Да, мисля това. Мисля за днес е всичко, няма много нещо да коментира. Благодаря за... защото ти гледаш моят канал. Много благодаря. Вие сте супер. Абонирайте се в канал, споделите канал и дайте лайк. И коментира. Салют!